Всички. Супер. Добре дошли. Много се радвам да сме заедно с Тони и моя милост. Казват ни много хора, че сме перфектната комбинация. Много ни харесват заедно. И Тони много хубави неща ви е приготвила, както и аз. И двете винаги много се раздаваме от към знания, от към вдъхновения, защото и двете много вярваме, че нещата, които знаем, трябва да ги предадем на най-много възможно хора, за да наистина да сме здрави, да се чувстваме разкошно и да израстваме, наистина да реализираме целия си потенциал. Защото в крайна сметка сме тук на този свят, да сме щастливи и успешни. И Тони е разкошен ментор. Тони почти започва вече презентацията. Супер. Ето, ти Само си. да, гледам, че няколко човека влизат, Веси. Ти ще трябва да ги приемаш. Аз Добре. имам тук 5-10 минутки и после давам думата на тебе. Само ми кажете дали виждате екрана. Супер, супер се вижда. Виждате екрана, така Да, ли? много Добре. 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 Ами и аз да ви кажа добре дошли на всички. Много се радваме с Веси. Така сме ви планували пълна година да напред с много евенти заедно, защото мислим, че и двете има неща, с които много си приличаме. Както с храненето, така и с мисленето, защото без позитивното мислене няма как да сме успешни, без веси, без красивите диети, без правилното хранене също няма как да сме успешни. И нашата тема днес е как да поддържаме тялото си в форма с Веси и с Тони. Вие всички знаете, че лятото е тук. То започна даже от миналия месец и всички много се вълнуваме. Наближи ли лятото? Нали всички искаме да сме в стройна фигура, за да можем да се наслаждаваме на хубавото слънце. И ето, тук с нашата презентация с Веси сме ви подготвили много интересни неща, много нови неща. Веси е подготвила съвети, аз съм ви подготвила съвети, така че днеска искаме всички да сте така, да се облегнете на столовите, да сте много така релаксиращи, да си вземете напитката с тефтерче и химикалчи, си записвайте, защото ще имате неща, които е хубаво да си водите записки. Колко от вас обичат лятото? Пишете, пишете в чата. Веси, докато аз говоря, Веси ще чете, пък после ще се размениме. Как се чувствате? Ето, вие споделихте вече, че искате да се чувствате много добре в кожата си, да изглеждате свежо, да сте усмихнати, ефирни. Много ми хареса думичката ефирна на Нинка. Спокойни и щастливи. И да се наслаждавате на хубавото лято. Обаче колко от вас са наистина се чувстват уверени да облекат банските костюми и колко от вас се чувстват 100% сигурни в тялото си? Колко от вас усещат, че имат още какво да подобряват? Щом сте тук, значи имате да подобрявате, нали така? Щом искате съветите как да се подготвите за вакансиите, защото наистина през различните сезони Веси може да дава различни съвети за различните сезони. И ето, а днес лятото е тук. Еленка се включва. Наистина да се наслаждавате на хубавото лято с много лесните съвети от мен и от Веси. И сега, ако искате да си представите, наистина, да си затворите очите, да си представите как изглеждате, ма толкова красиви, че хората наистина ви питат какво се е случило с вас, кожата ви сияе, погледът ви е ясен и енергията ви е магнетична. Искате ли всички вие да се чувствате така, че непрекъснато да ви питат каква магия, какво се случи с твоето тяло, с твоята кожа, но и енергията ви. Значи не забравяйте, че тялото, кожата, майндсета, т.е. нашата енергия, нашият ум са много важни, за да бъдем изцяло, да бъдем щастливи. И ако си отворите очите, готови ли сте за тази промяна, която ви очаква след като ние завършим с Авеси днес?
Имаме една система с Веси да ви представим вакансия. Това, за което сте точно тук тази вечер, системата се казва вакансия. И тази система е вашата формула за един баланс през това лято. Първият модул, първият елемент от нашата система, върху която вие трябва да обърнете внимание, е колко вода вие пиете. Вторият елемент, колко сте активни през лятото. Защото всичките тези части, тези елементи, които ще отворя сега, са важни за вас. Тоест, не само за лятото, това всъщност е част от нашия живот, но особено пък през лятото, наистина трябва да си пием много вода, защото ние сме дехидратирани. Много да сме активни. Тоест няма само да лежиме на плажа, ами и малко упражнения, да не забравяме колко са важни. Качеството на храната, т.е. с каква храна се храним. Също така, антистрес, т.е. да се научите да балансирате вашия живот, така че да бъде всичкото между тези елементи, стреса, така да не му обръщате внимание, да намерите начин да медитирате, да се успокоявате, to let it go на английски е let it go, т.е. вие да го пуснете там във въздуха и да не се ядосвате за каквото и да е било. Наслаждавайте се на живота, защото той е толкова кратък. И наистина антистрес е много важна част от нашата система. Следващото е да се наслаждавате. Наслаждавайте се на живота. Усмихвайте се. Колкото може повече се усмихвайте. Доставяйте се и удоволствие. Веси винаги ви е казвала и тя, специално в храната, че можем лекичко да си поотпуснем, но веднага на следващия ден да се върнем отново в системата. Целта. Каква ви е целта? Ако ние всички имаме цел в живота и вашата цел специално тук е за хубава вакансия и за хубаво лято, наистина нещата ще се постигнат. Имунитета. Ако имаме силен имунитет, той наистина ни помага ние да сме здрави. Защото всичките елементи тук са вързани един с друг, за да може вие да сте здрави. Красивата, хубавата, качествената храна, водата, активността, антистреса, насладата, целта, имунитета и яснотата. Какво искате точно от живота и от това, че сте тук. Нали, това е да имате една ясна цел. Това е нещото, за което тази система я подготвихме с Веси, за да можем вие така лесно да си я представите. Надявам се, че ще си направили снимчица, защото всички тези фактори, елементи са много важни. Лятото е вашия съюзник, не е враг. Това е едно нещо, което е хубаво да се погрижите за него, да го приемете за нормално, а не, оле, трябва да хода на море и какво се случва? Мене ме е страх да се съблеча по-бански. Грижете се за себе си с любов, мярка и радост. Това е моят съвет към вас. И сега искам да ви запозная с две дами. Ако не ги познавате, да се запознаете за тези, които не ни познавате. Веси Ней и Антонета Цочева. Това сме ние, две дами. Коя е Веси? Диетолог с специализация в инсулиновата резистентност, е метаболитното здраве, помага на хора да отслабнат по натурален начин, без глад и без вина. Работи с реални хора, реални проблеми и постига реални резултати. Коя съм аз? Ментор, инвеститор, бизнес лидер, майка и баба. Много обичам да добавям, че съм майка и баба, както и Веси също е прекрасна майка, с над 25 години опит в създаването на бизнеси, помагане на хора да изградят лична икономика, увереност, благополучие и личностно развитие. Вярвам обаче, че здравето е богатство, а енергията – нашата истинска валута. Така че за това ние с Веси си допадаме, защото а, всичко е много свързано. Всичко е много свързано. Успеха и благополучието са много свързани с нашето здраве. Здравето не е разход,
Здравето ви е най-голямата възвръщаемост. Така че обръщайте внимание на вашето здраве всеки ден. Това е богатството. Вие всички сте го чували. Здравето е богатство. Така че ако някой ви каже, нямам пари, за да си обърне внимание на здравето, това значи, че той не е богат. Защото богатство не означава само в пари. Богат живот е да имаш, да си богат във всяка една сфера в живота. Говори празни Не само, приказки. не само в... Да почне да говори там. Да, а Тони, аз не мога, ти Аз го трябва да мютнах. заглушаваш, да, да. Така ли? Аз мислех, че ти дадах... как мога да го направя, Веси? Как беше да ти дам Ами пълен... ко-хостинг или да, Чакай както, да погледна само. Кол. или хостинг. Да, моля да си заглушите микрофоните, мили хора. М, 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 м. Ами, може би като започнеш ти ще го погледам. В момента не мога да реагирам, Да, да го намеря. Така. Животът е дар, но този дар трябва да бъде подхранван с грижа към тялото, ума и духа. Защото ако ние се грижим само за тялото, а пък не обръщаме внимание на ума и на духа, ние всъщност пак няма да сме здрави. Така че те са толкова свързани и трите елемента, всеки има нужда от почивка, да се зареди с нова енергия, да е със семейството си. Това са най-хубавите месеци в годината, когато обръщаме внимание на нашето семейство. Най-много отделяме от времето си, взимаме си почивка и всеки от нас обаче трябва да не забравя най-важните неща. Да пие повече вода, повече благодарност, по-спокойно хранене, по-добро хранене. Такива хубави съвети ви е подготвила Веси след малко. Така че изчаквайте. Веси, ние забравихме да им кажем да останат до края, защото имаме много подаръци за тях, нали така? да, да. Здравето, много набързичко, аз затова минавам много набързо през презентацията. Здравето не е само физическо, обаче то е емоционално и духовно. И тук само с две думи искам да наблегна колко е важно вие да знаете наистина, че здравето е не само емоционално, не само, но то е емоционално. Тоест, здравето е истинското ви богатство. Но и позитивното мислене е ключът към вашето здраве. Всички сме чували, че емоциите ни разболяват. Така че, ако ние не сме позитивни, нашата отрицателна енергия влияе върху нашето здраве и наистина трябва задължително да започнете да обръщате внимание на позитивното си мислене всеки ден. Тези, които ме познавате, знаете за моите постове, които много държа всеки ден в Фейсбук, да мотивирам хората. Тези, които са около мене, тези, които са си взимали и са част от моите курсове, знаят колко държа на позитивното мислене, защото това е ключето към здравето. Ако мислим позитивно и благодарим всеки ден, тялото не се използва с енергия и здраве. Ако мислим негативно, тялото ни реагира с умора, стрес и болести. Това е ключето. И защо обаче ви е необходимо това позитивно мислене? Защото енергията, това позитивно мислене е една огромна енергия, която е двигателя на живота. И това е единственото как ще намерите спасение, да поемате дъх, да броите до 10, да се осамотите, да имате тишина около вас и всички проблеми се решават. Няма проблем, който не се е решил, освен от смъртното легло. Всички други проблеми се решават. Когато мислите ни са позитивни, така, това вече го повторихме и го казахме, и днес вие сте тук и направили сте си първата крачка, за да бъдете с мен и с Веси. С две дами, които наистина държат много на позитивното мислене, много на здравето. И аз ви благодаря, че сте тук с нас. И въпреки, че може би сте на почивка някъде или де първа ще ходите на почивка, не забравяйте, че правилната рутина сутрин да станете да отделите време за себе си е много важна. Не го забравяйте и по време на почивката.
Защото тази вечер сме се събрали да ви подготвим тук как да почивате. Тоест, като отидете на почивка, не да мързелуваме, а да отделите време както за семейство, но не забравяйте и за вас самите, защото тази правилна рутина ще ви помогне да съберете мислите си и да наистина да станете още по-успешни. И аз съм ви подготвила тук много мънички. Не забравяйте благодарността. Това е част от нашето ежедневие, където и да сте по света. Каквото и да правите, наистина не започвайте си деня си без да сте благодарни към живота, към изобилието, към семейството, което имате. Може да си направите скриншот тук на тези думички, да си ги научите, да си ги направите така, както на вас ви е добре, това, което вие искате да кажете. Но това е първото нещо, когато се отворите сутрин очи и живота ви се променя, ако го правите всеки ден. Малко позитивни утвърждения аз съм ви подготвила само вие да ми кажете първо обаче в чата Тони, какво можеш ли да за заглушиш Тинка? така, да, заглушавам я. Така, а за какво сте благодарни в чата, ако можете да ми напишете, колко време отделяте за себе си и как започва вашата сутрин? Веси, гледай чата. Да, да. Аз съм благодарна за това, че сме здрави, че сме добре, че сме заедно. И мисля, че времето за себе си, на това уча хората, с които работя, е най-важната среща в нашия график. Но ми е интересно да видя за какво отделяте, колко време отделяте за себе си, как го правите, как започвате деня си. Има ли написани вече съобщения? Още няма, но предполагам, че те ще се появят. Дали Не. започвате с леко раздвижване, с чаша вода, с мисъл за благодарност, с хубави намерения, с усмивка? Как започвате деня си? Тони, може би да продължим, докато хората Добре, докато споделят. пишат, добре. Това са малки неща, които аз изпробвам по различен начин и затова искам да го споделя с вас. За здраве. Ако на някой е толкова конфидент в себе си, толкова уверен и си казва, аз съм здрав, ние тук имаме вече и джентълмен сред нас, аз съм здрав, аз съм енергичен, аз съм пълен с живот. Аз напоследък започнах да си добавям защо съм здрава. И си отговарям с много така красиви мисли, защото си говоря сама със себе си. И по този начин всъщност не се двума, ама аз наистина ли съм здрава. Така че тялото ми се лекува и обновява всеки ден. Защо тялото ми се лекува? Намирам си причини и по този начин аз си вярвам много повече. Така че, ако вие го правите, трябва да намерите кое работи за вас. Дали афармациите аз съм или защо съм. Така че всеки сам за себе си да си направи извода кое работи за него. Ако моля ви да се мютните, защото чуваме така на бакграунд различни гласове. И не забравяйте да се свързвате с вътрешния си мир. Това да го правите всеки ден. Всеки ден. Да намирате времето, ние го казахме за вас, и да се свързвате където и да сте на почивка, където и да сте по света, тези няколко месеца. Правете го. И колко често обаче отлагате грижата за себе си с мисълта, сега нямам време, ще се заема с това по-нататък. Колко често го правите? Щом сте тук, аз вече виждам, че вие не го отлагате. Нали така? Вие не го отлагате, защото сте направили крачката. Някои вече сте и както мои ученици, така и на Веси. И се радвам за което е, че не търсите причина
винаги да вървите напред, което е чудесно, но за тези, които все още не знаят и непрекъснато отлагат грижата за себе си, аз мисля, че трябва да намерите това бутонче, което да натиснете в себе си, да кажете стига вече, готова съм или готов съм. И бе представям Веси, мотивиращ диетолог, специалист по инсулинова резистентност, която ще поеме и ще направи нейната презентация с нейните съвети. А аз ще продължа след нея. Така че, Веси, готова ли си? Готова съм, Тони, само да видя мога ли да споделям. Да, ми мога, всичко трябва да е наред. И много, много, така, много вдъхновяващо беше това, което ни разказа ти. Наистина, така, да видим по-голямата картина, която ти го направи по ам, прекрасния начин, по който ти умееш, за да може наистина да си наместим важните неща и не да просто да закърпваме положението. Ние, жените, имаме така тази склонност да поставяме всичко друго и всички други на първо място, но не и себе си, докато то ни много, много добре така всичко наистина ни помагаш на хората да наместят важните неща. Така, какво ще откриете днес, какво ще чуете? Ще споделим как да се хидратирате правилно. А, Веси, ка- нищо не виждаме обаче. ам, Само ти ли не виждаш другите, да? Аз бихте ли казали в чата? Аз виждам. Ама да, не виждахте на Веси презентацията. Сега вече я виждаме. Нали така? Аз трябваше да, вижда се добре. Добре, радвам се. Супер, Аз не я супер, виждах, да. но добре, браво. Супер, благодаря много, да, за така. И как да се храним по време на вакансия, защото много хора излизат от ритъм през лятото. Особено българи, които живеят по света, прибирайки се през лятото, се започват едни безкрайни трапези и всъщност нали, много лесно могат да излязат от ритъма. Всъщност лятото е, може би, най-лесният сезон да сме в добра форма и за това ще си говорим конкретно как. С какво да се заредите, какво да вземете със себе си, когато пътувате, било с самолет, било с кола, било когато отивате на разходка, за да не се налага да купувате сандвичи по бензиностанциите или летищата. И как можете да имате стройна фигура преди и след вакансията. Нали, конкретни неща, които може да направите. Ще имате доста подаръци, между другото. Първо ще имате подарък меню за стройна фигура от мен и още много неща, изненади. И защо правиме всъщност това събитие сега? Защото наистина лятото и банските не чукат на вратата, те направо са си тука и трябва да просто да действаме. И нашата обща цел с Тони е да имате план с ясни стъпки. Ние двете винаги много така се стараем на хората да дадем знанието и да дадем практическите умения, така че да ви е много лесно да случвате всичко. И наистина, вие казахте вече откъде сте, но поделете как искате да се чувствате скоро, така по-конкретно. Много ми хареса на Нинка това, което каза. Ефирна, лека. Дали искате да свалите килограми 5 или повече, да сте по-мотивирани. Тони е невероятен ментор и мотиватор. Дали да пътувате повече, да изглеждате добре в бански и летни дрехи. И също споделете къде обичате да почивате. Дали в България, на планина, море, или в Европа, на екзотични места. Дали пътувате, обичате да пътувате с самолет, с кола или дори с круиз. Това е така наша обща страст за доста от нас, от тук присъстващите. И да кажа, че много хубави споделяния имахте преди това за ам, това как стартирате деня си. И доста от вас наистина много добре са започнали тази грижа, за което голямо браво. Така, сега, какво ви е нужно за едно прекрасно лято? Нужна ви е интересна дестинация, добра компания, бюджет, разумен бюджет, също добър план
защото, може би така мина периода, в който когато бяхме студенти, хващахме, тръгвахме на някъде, а сега в тази възраст, в която сме повечето от нас тук, нали, ни е нужно да имаме билети, да имаме резервации и наистина да имаме добър план, а не само за това как да стигнем до почивката, но и по време на почивката, за която ще говорим днес. И, ам, за съжаление, в моята практика доста хора в началото, доста дами споделят: много искам да отида в Италия, много искам да пътувам тук и там, но болят ме коленете, нямам енергия, не съм в добра форма и не смея да го правя. А пътуването беше всъщност любима моя форма на забавление и удоволствие. Така че, как да си върнем здравето, както каза Тони по-рано, то ни е най-важният актив. Тони много може да ви помогне и така за това. Тя е невероятен ментор, инвеститор, наистина в насока бюджет. Как да направите добър план. Аз също много мога да ви помогна и за това да имате добра форма и енергия. И наистина от 1 до 3 седмици да сте с много по-плоско коремче и с 5 кг по-леки по така много здравословен начин. За тези от вас, които останат до край, ще имаме много подаръци. Ще имате меню подарък, казах, за стройна фигура, много хубави рецепти, вкусни гарнитури за така тънка талия, за добра талия. Т.е. да излезем от стандартните ориз, картофи, паста и прочее. И също как да имате усещане, спа усещане за душата и тялото, наистина на живо да се видим. Нещо, което е много интересно и което предстои. И накрая Тони ще ви сподели къде и как, така че ам, грабвайте нещо за писане: зелени, червени химикалки или синьо и червено, за да може да си записвате. Червено може би да си записвате какво да не правите, а в синьо, то е така кралски цвят, или в зелено, нещата, които искате да правите повече. Така. Тони ме представи, наистина аз съм специалист в правене с инсулинова резистентност, помогнала съм наистина на много, на хиляди пациенти, клиенти, и моята мисия, както скоро споделих по телевизията, да помогна на поне 10 000 българи по света да са наистина да се справят с тези състояния, хапвайки вкусна храна, без часове в кухнята и в фитнеса. Използваме много нов и различен метод, 94% успех в Англия. Много така бързичко ще мина през това, няма да се задържаме. Наистина разкошни промени постигат дамите, основно работя напоследък българки дами, но и с мъже, даже вече почваме да правим и мъжка група, така че с пациенти мъже също работя много, но с наистина хранейки се с вкусна и засищаща храна. Ам, и защо тази система толкова различни работи? Защото изгаряме мазнини без глад и диети, не гладуваме, наистина вкусна балансирана храна. Много голям фокус има на майндсета, на промяната на начина на мислене. Докато не го направим, всъщност няма как промяната да е трайна, и това много силно ме отличава от другите диетолози. Метода, който използваме, е наистина базиран на опит с над 920 хиляди пациенти в Англия, и работим днес в много подкрепяща общност, мотивирани, с грижа към себе си и близките и с вдъхновение по нов и различен начин, който се е доказал отвъд диетите, кето, озуно, селева супа и всякакви други дивоти. И това не е просто слабване, това е трансформация. Ам, Много така скоро ми сподели тази прекрасна двойка, Верчета и Александър. Тя беше пристрастена към шоколада, той е много стресиран в работата си. Скоро бяха на почивка в Испания. Вижте, нали, колко различно изглеждат и двамата. И наистина много така щастливи и заредени. Ам, Така, и наистина идеята да излезем от морето от информация, в която наистина хората се лутат до безкрайност. Работила съм хора от 13 държави, над 13 държави, и съчетаваме последни новости в медицината, заедно с позитивна психология на успеха и увереността, както и с много-много подкрепа.
Ето тук този започваме с подаръците. Снимайте си този QR код. Тони, може би да пуснеш и линк в чата. Слагам. Да, вземете си много така красиво, цветно, разнообразно меню, много така интересни неща, за да може наистина да имате хубава стартова точка, защото балансираното хранене е първото основно важно стъпало. Ам, така, и започваме с конкретните съвети за това как да останете красиви в хармония с тялото си, където и да сме. Надявам се, сте си, както се казва, подостри моливите и започвате да пишете. Първо, много е важно да започнем деня с балансирана закуска. Като изберете добра комбинация от протеин с фибри, ще ви дам една такава информация, пусках видео. Трябва да консумираме около 25-30 грама фибри на ден. Съвременните хора консумират само 5-6 грама фибри. Така че имаме много да наваксваме в тази насока. И всъщност една такава балансирана закуска ще ви даде много енергия и малко полезни мазнини. Авокадото е такава добра полезна мазнина, за да не сте гладни и да наистина така да имате контрол на деня си. Когато пътувате, винаги съветвам да опитате нови екзотични места. Може да пробвате, ако пътувате на така красиви места извън Европа, папая, ананас, манго. Сложила съм ги в скоби за тези от вас, които имат инсулинова резистентност или искат да ослабнат, защото това пък са много сладки плодове. Но просто пример за нещо екзотично и различно. Ако отидете в хотел, в хубав ресторант, опитайте салатата на главния готвач. Аз няма да забравя, бяхме в разкошен хотел на Канарите. М, Огромен процент, да не кажа 99% от гостите бяха англичани, които си караха с стандартната English breakfast, с пълните чини с паста. Имаше невероятен бар с морски деликатеси. И аз и още една дама бяхме почти единствените посетители там, което беше просто не ми го побираше ума. Имаше невероятни деликатеси. Хайвери, какво се сетите? Така. В тази така по същата линия да продължим, зарежете пържените картофи. Имаме си пържени картофи в къщи, опитвайте нови различни неща. Наистина насладете се на разнообразието. Този съвет много хора ми споделят, че много го харесват. Направете си тематичен ден за хранене. Особено когато сме на All Inclusive, хората имат тенденция да искат да опитат от всичко, защото има много интересни неща, но започват да препълват чиниите с какво ли не. И тогава тялото се претоварва. То трябва да... Представете си колко слоеве храна, какво затъпкване, колко вида ензими трябва да се произведат. Докато нашите тела обичат простички неща. Много обичам да казвам, нека да мислим като японците, които се хранят с малки порции свежа храна. И за това живеят наистина, не казвам да не се храните, да гладувате, в никакъв случай не съм фен на това, но на простите неща. Така че си направете тематичен ден, например ден за морски деликатеси или ден за пиле, или нова храна, която не сме опитвали, или на обяд ще акцентирате на, да кажем, вегетарианско хранене или само на един тип месо, а не да смесваме твърде много храни. Така, а, както казахме по-рано, всъщност богатството е в не само материалното богатство, но и това, на което се наслаждаваме на живота. Нека да си направим фокус, план на преживяванията, за които сме тръгнали всъщност на вакансия. Нека храненето като удоволствие да е малкият процент от радостта. Тоест, на мен ми става тъжно, когато всъщност виждам хора, които едва ли не единственото удоволствие за деня им е
храненето или преяждането. Представете си една полусфера и от нея нека един малък сектор да бъде удоволствието от храната. Тя трябва да е вкусна, трябва да е красива, но в живота има толкова много други неща. Нека да обърнем внимание на другите 150 градуса. Наистина, какво ни харесва да правим? Поделете какво обичате да правите по време на вакансия. Кое ви е така най-любимо като занимание? И също, какви спомени искате да създадете? Нека това да е големия радост и подарък за вас. Надали ще си спомняте след 3 години какво сте яли в еди кой си хотел, може би ще си спомняте какво сте видяли, как сте пътували, ще разглеждате с радост снимките, особено тези от вас, които пътуват деца или ето то ни каза внуче. Ам, Всъщност децата помнят точно тези моменти. И наистина е добре да имаме списък и добър план, да посетим ново място, какви атракции искаме да видим, нови знания, нови култури. Също така ам, да знаете, да помните, че мозъка ни има нужда от план за удоволствие. Иначе, ако не го планираме и не си го доставим планирано, той започва да си го търси. И най-лесният начин е чрез храната. Защото храната е най-достъпна, тя е лесното удоволствие и както аз се шегувам, започваме да търсим щастието в шкафа или в хладилника. Нека да си го дадем по един много, много по-пълноценен начин. Така, само да погледна всъщност какво споделяте в чата. Какво обичате да правите? Как обичате да пътувате? Да, Лили казва, иска да бъде по-енергична. Супер, много хубаво. Така, само че дали всички пишат в общия чат, май някой Да, пише. точно това, че аз не виждам Лили да е писала, само Да, Рени пишете в да общия чат, посетя, да, да да. посетя различни нови интересни места и да чета и да плувам, да ловя риба. Рени Супер. така много, с много красиви, разнообразни неща. Да ловя риба. Много така... Виж, на мен не може да ме затвориш да ловя риба, но браво на тебе, Рени. Браво. Да, това си е голям релакс за хората, които обичат, нали, наистина. Това, ако щете, е вид медитация за хора, които обичат да ловят риба, да. Но Съж- Тони е много по-динамичен човек и Да, има 200 съжалявам, хиляди, че, да. значи, Веси, съжалявам, че използвам тук там английски думи, защото току-що за първ път ми се случва Zoom ме попита какъв език искам да ползвам, български или английски. Никога не ми се е случвало до сега. Излезе тук отгоре Да, на скрина. да, да. Така, добре. Така. И всъщност да си направим план за всеки следващ ден или изобщо на вакансията какво искам да правиме. Защото запомнете го това, наистина мозъка има нужда от план. И когато има план, той е спокоен. И, нали, както казахме, доставяме си удоволствието по един наистина разкошен начин. Разходка, да потанцуваме, да се погледиме с масаж, солена стая или крил стая. Тези крил стаи са много... Между другото, студа е, особено през горещото време, хората търсят студа, но това е много добър начин за изгаряне на мъзнините и то на вредните мъзнини, защото имаме няколко вида мъзнини в тялото. Боулинг, басейн, да разпуснете в джакузито, йога, стречинг. Картинг е много готин начин да изкараме стреса, да се позабавляваме. Водните спортове. Къде обичате да ходите? На нови места, в планината, басейни? Какво обичате да правите? Дори да сте в града, когато имате така наистина някъде басейн, било някъде в планината и на друго място, организирайте си такива кратки срещи с приятели за ден или повече. И както казах, българите, които са по света и се прибират, ми споделят, че всъщност голямо трупване на килограми се получава, защото всичките срещи са с приятели на трапеза.
Аз имам много приятели, разкошни приятели в България, много наистина дългогодишни приятелства. И те много често се шегуват, казват, бе, добре, че си дойде да се видиме с помежду си, но те ме знаят, ние винаги правиме среща априла на концерт, с разходка, на питие. Можем да съчетаем, примерно, театър след това с ресторант, но никога не е само на маса. И, както казах, можем, примерно, Белчин баня, Сепарева баня, някъде човек да си направи Велинград. Толкова разкошни места имаме из цяла България. За ден, за два, с приятели да отида и всъщност това преживяване е много по-ценно и по-запомнящо се и по-релаксиращо, отколкото да седнем 2-3 часа на една маса и да само да си бъбрим и да пием ръке и салата. Така. Също обаче за плановете ни е нужна енергия. Тоест, за всяко хранене трябва да имаме достатъчно протеин, като разбирайте риба, пиле, яйца, кисело мляко, извара, растителни протеини, киноа, леща и така нататък, кой каквото консумира. Защото помнете обаче, че когато преяждаме, губим много енергия за храносмилане. Така че внимавайте, нали, всъщност границата е много така тънка от преяждането и от недостатъчното ядене или пък прекаляването с пържените картофи, както се пошегувах по-рано. Наистина да мислим като японците, а по-малкото е повече. То ни дава много повече енергия. Какво да не правим? Наистина не акцентирайте, когато сте на all inclusive в хотелите на спагети, картофи, рис. От тях, ако сте забелязали, много ви се доспива. Трупаме килограми, защото те се метаболизират доста бързо и след това излишното количество се превръща в мазнини и отнемат много енергия, затова ни се доспива. Може да си ги хапваме вкъщи. Те ни засищат първоначално доста, но за кратко и причиняват голям пик на кръвната захар, която после пада и ни се дояжда пак нещо. И цял ден сме така на влакчето и буквално е параграф 22. Така че наистина качествената храна е много важна. А също на All Inclusive, нека да не ставаме част от тълпата, от хората с преливащите чини, все едно идва края на света. Вие си кажете, аз съм човек с финес и няма да наистина да позволя да се разхищава толкова много храна. Аз наистина ще си направя една красива порция и се насладя. Също вместо сладко избирайте солено, защото всъщност сладкото, нали, както казахме по-рано с картофите и спагетите, наистина много ни дига кръвната захар и това води до пикове и спадове. Рени, само да погледна, обичам да пътувам както с самолет, така и с кола. През лятото задължително изкарваме по 2-3 седмици на къмпинг с каравана, супер. Предимно в Гърция. Сега дори ни предстои да заведеме внука на язовирто спас на къмпинг. Супер, супер, Ренка, много готино. Между другото, и моите детски спомени бяха от едни такива прекрасни лета на къмпинг, като от филма Синьо лято, не знам дали си го спомняте, Да. беше разкошно. Да, тези разкошни къмпинги, наши кавачи, смокиня и така нататък, това са много, много готини спомени за мен. Така, да се върнем на чиниите. Нека да бъдем естет, художник. Да си направим наистина една красива чиния, а не преливаща. И какво да добавим в нея? Много цвят, който идва от зеленчуците и когато си правим порцията, да започнем с салатата, но да не прекаляваме с нея. Защото дори с полезните храни можем да прекалим и да ни се издуе корема, като мъжете с бирата. Нали, пиейки бира, корема постоянно се раз, разтяга, така се казва на български, да, раздува. И после този корем трябва да го напълним с храна, нали, той е разширен стомах. Така че сипете си разумно количество салата, но си оставете място и за другите важни елементи. Внимавайте с сосовете, защото те могат да бъдат калорийна бомба.
Ще ви дам един тип тук на така един трик. Прави ми впечатление все повече заведения, Вали, така това там друго отворено. популярното Happy. Ще го дам друго. Това е Само моля, някой. Някой го Упорена изпусна. съм зверски и съм ай, ай, ай. ужасена. Ужасена чак. Мога да се усета къде е. Кой? Елена, Елена. да, Те вече се посъбраха доста хора и да, мисля, че се усетиха. да, Елена Гаврилова. Или моля да си заглушиш микрофона, ако не Да, чуваш. извинявайте, да. Няма те. Така. Например, така полезните салати, които много хора си поръчват, Говори с мен. има нова тенденция да ги поливат заведенията с... В менюто пише сос от авокадо, дресинг от авокадо, маслини, не знам какво, което звучи супер. Но тази салата, в един момент така полезната салата е 700 калории и буквално е подгизнала от въпросния дресинг. Така че давам ви един тип, един трик. Искайте си сосовете да или дресинга да ви го носят отделно, за да не наистина да не финиширате с да ви стане тежко с салата. Ако сте в хотел All Inclusive на бюфет, взимайте по-малка чиния, така наистина контролирано, нали, размера на порциите на храната и да си оставите място за удоволствие без да преяждате. Така, едно такова цветно правило от мен. 2 плюс 1 плюс 1. Във всяко хранене си добавете поне два различни цвята от зеленчуци, защото те създават усещане за изобилие, но без да ви става тежко от тях. Плюс една порция протеин и една порция бавен въглехидрат. Тоест, така стремете се да го имате във всяка една ваша порция. Както каза Тони, аз не забранявам на хората, но им давам така интересни съвети. Изберете си любимото вместо всичко. Ако решите, ако нямате, например, диабет или наистина сериозно състояние здравословно, може да вземете си понякога десерт, но изберете този, който най-много искате. И го изяжте много бавничко с наслада. А не нали, да го засмучите и да се едно, нали, да се огледате, не бях аз. Така че насладете му се така бавничко, то не се смее. Таша, такива хубави думи, красиви използваш. Така са много забавни. Ами да, нека си кажем нещата с истинските имена, нали така? Да. Да. А, Дъщеря ми, тя като беше малка, много обичаше крем карамел. Буквално го засмукваше, нали? Така че да. Така. Да си изберете ден, в който ще си разрешите всичко. Пак, както казах, мозъка има нужда от спокойствие. Ако, примерно, вие си кажете, аз в четвъртък, това ми е ден, който ще си хапна всичко, което искам, чувствате се много освобождаващо е това и е планирано, а не всеки ден да преяждате по този начин. М, Също леката вечеря е ключова за качествени лек сън и особено когато пътувате, когато цял ден разглеждате различни места по време на вакансия, имате повече енергия на следващия ден. Ам, Продължавам, Тони, с забавните изрази, но това е мой термин захарен махмурлук. Ако вечер сте прекалили с вечерята и сте тупнали едно парче торта отгоре, на другия ден ви гарантирам, че ще се чувствате много гроги точно по този начин. Защото има си обяснение, дига се кръвната захар, дига се инсулина и човек се чувства зле. И също, когато имате лека вечеря, това ви позволява да огладнеете до сутринта. Тоест, спомните ли, започнахме с това, че трябва да имате балансирана и засищаща закуска. Така, също като се нахраните, станете от масата. Защото иначе се получава едно безкрайно седене на масата и едно така чопване и 2-3 часа и непрекъснато ядене. Просто станете, разходете се и това ви намалява пиковете и на кръвната захар и на инсулина. Може да направите разходка, да потанцувате,
Наистина те помагат на доброто храносмилане и не да се върнете, особено ако сте в така много инклюзив за втора, трета порция и така нататък. Точно при досипването човек наистина губи мярка. Така, искам да ми кажете, мили хора, до тук, кои от тези съвети ви бяха така полезни? Какво преди да продължиме нататък, защото аз съм ви подготвила още неща, какво да правите, когато пътувате. Какво да си вземете с вас, дните на разходка или на пътуване. Само искам да... Ангел, може ли да прочетеш Ангел Да, какво е точно това написал? исках да видя, да. Ангел казва, обичам да посещаваме различни места на море и планина, разходки, плуваме, играеме тенис, супер. И винаги пробвам храни, които са характерни за региона. Много готино. Ангел като travel agent, той Естествено. наистина ще трябва да опитва от всичко, за да знае как да препоръчва тези райони, Ангел, нали така? Точно Чудесно. така, да. Чудесно. И той е много добър в препоръките и наистина а, може да му пишете невероятен е като агент и като човек, който наистина е много добър в това да ви даде най-точното решение. Наистина, аз съм така, адмирации към него, много го харесвам в работата му. Така. Сега, какво да сложите в багажа? Пишете кои съвети са ви най-полезни, за да може наистина така да влезем в конкретиката. Метнете си в куфара една-две кутии с штракалки, от тези, които затварят много добре, кутийки за храна, които няма никога да ви се разлее нещо. Тюпале, контейнери, нали, както искате ги наричате. Вземете си малко бамбукови вилички или лъжички, И да турбички, се използват такива reusable, които се използват точно така, да, да. мънички, вилички и лъжички, които може да ги носят навсякъде. Именно, за да сме и така, в крайна сметка, да се грижим и за природата, а не да намалим употребата на пластмасата. Той е голям, наистина, поддръжник на това, както и аз. Носете си турбички с ципче, тези, които се затварят хубаво отгоре, нали? Преднадявам се сещате. Носете си ластици за спорт. Ето, гирите тежат, обаче ластиците не тежат. Така че това е много лесен начин да, ако нямате къде и как да спортувате, буквално за 10 минути, 15 може да си направите една кратка тренировка. Ако искате, ако наистина много обикаляте, можете да си вземете малка хладилна чанта или термобокс. Включа и тези school lunch bags им казват, които добре изолират. Те са така малки като размер, затварят се много хубаво с цип и гарантират, че храната ви ще остане през лятото хладна. Има такива специални, а, като Ice Pack се казва, нещо, което може да сложите във фризера и наистина да ви държи храната хладна по-дълго време. М, Особено ако носите яйца, говорим за дните, в които пътувате. По летищата сте, пътувате, имате дълго пътешествие с кола, т.е. наистина да не прибягвате до чипсовете и сандвичите по бензиностанциите. Може да си носите малки сиренца, свежи зеленчуци, кисело мляко. Може да си направите протеинови хапки или наистина варените яйца са така доста добър вариант, защото са много засищащи и ви дават стабилна енергия и не се развалят толкова бързо и лесно. Но пак казвам, нали, хладилна чанта или термобокс. Така, искам да погледна какво сте записали в чата. Ами само Рени е писала, Ангел ни благодари за препоръките, пък Рени всичките ти препоръки са много практични, така че Благодаря, Ренка, да. да, благодаря. Да. Също може да си вземете микс от ядки и семена. Внимавайте тези, които са смесени с сушени плодове. Примерно сушени боровинки, но така гледайте етикетите. Сушените плодове могат да са бомба така с захарна бомба. Защото така, когато имате нужда малко да дигнете енергия, са лесни за хрупкане, без да ви дигате инсулин и кръвната захар. И също може да си носите нарязани ябълки, краставички, моркови. Помните ли тази кутия, за която ви казах? Ам,
ако от тръгвате, ако ги нарежете, изтискайте малко лимонов сок върху тях, защото ще ги запазят по-свежи, няма да станат кафеви. Много са така приятни за хрупкане, нали, не цапат. Можете ябълката, има едни такива резачки, които разрязват ябълката на сектори. Сещате ли се? С такова нещо може да си я срежете и след това да я съберете обратно и да сложите един ластик. Така ябълката всъщност хем ви е нарязана, хем няма и да покафене, е много удобно ли за хапване. Можете малки чушчици, в Lidl съм виждала да продават сурови, може да си ги напълните с шунка, с извара, защото е така много засищащо. Един-два банана. Ако съвсем примирате от глад, няма място, където да не може да си купите кофичка кисело мляко. Във всеки магазин, като влезете, нали, може да го направите. И това е, нали, доста добър вариант. Може да си направите мини сандвичи с тортия, авокадо, пуешко. В дели щандовете в цяла Европа, в Испания, Франция, навсякъде продават моцарелки, варени яйца, така че може да си купите, дори да си сглобите такива кутийки там. Само, че те продават едни пластмасови кутии, които доста вероятно да ви се смачка, затова ви препоръчах тези с штракалките. Така. И забравете за круасаните. Много хора, когато са на хотел, сутрин закусват и си взимат круасани за изпът. Всъщност те са въздух под налягане и имат много мазнина в тях. Всъщност те са съчетания от мазнини и бързи въглехидрати. Наистина е въздух под налягане, бързо ще ви, нали, няма да ви държат сити дълго време. Сега, ето тук Тони след малко ще ни говори за хидратацията, нали така, Тони? Да. Защото е много, много важно. Шише с вода, не пластмасово по възможно, защото пластмасата, нали, не е добър вариант. Може да си вземете с резен лимон, мента. Ментата, мили хора, ще ви дам един много готин трик. Ментата разхлажда вътрешно. Сега, какво може да направите? Има едни прекрасни капсулки с мента, които са много лесни за багаж. Пишете ми, ако искате после. Тони, може ли да пуснеш с нас ли си после мои координати? Тук съм отида да си Супер. пусна лампата. Тук съм. Да. А, за да ви, Пускам. да Пускам. ви дам линк за тези, много са, нали, наистина много сладки, много готини бомбонки с мента. Те не са и точно бомбонки, дръжета, които разхлаждат вътрешно. Веси, това за стройна фигура ли е? Ами, Линка, който искаш да пусна. ами да, за връзка с мен, ако искаш, Тони. Добре. Добре. Да, каквото пускай наред. Добре. Да. Добре. Мента, ако си, примерно, не просто да пуснете само мента във водата, защото тя дава много свеж аромат, но ако си направите лимонада, в която смелите ментата, примерно една хубава шепа листа, ментата охлажда много силно тялото отвътре. И това е много готин трик. Аз едно лято, няма да забравя, тук в Англия беше много горещо. Прекалих с ментата, зъзнах цяла нощ. Ама казвам ви, зъзнах. Наистина една прекалено голяма връзка мента бях смляла. Може много силно да охлажда. Така че много готина рецепта. Може да срежете лимон, много добре измит с кората, ментови листа, половин литър вода, блендирате го за кратко, така че лимона да остане на парченца, а не да се смели напълно. Прецеждате и доливате още половин литър вода и доста лед. И това е разкошна, много бърза напитка, лимонада домашна. Сега, също Тони ще ви говори след малко за прекрасна вода, но може да си направите спрей, с който да си носите в себе си. Тя ще ви каже как може да си направите такава разкошна вода, с която да охлаждате и лицето си. И наистина поддържайте хидратацията добра, защото често глада в колата е просто жажда. И много важно каква вода пием. Тони ще ни говори за това. Само А, да споделиме, че Ангел му е харесало много след хранене танци. Супер,
Супер, Каза, че ще пробва тази идея. супер, да. Много готино, да. И може да си носите черен шоколад, мъничко за душата. Ако ви се хапва нещо сладко, по-добре да сте подготвени, отколкото наистина да грабнете поредната вафла. И друг мой трик, нали ви казвам, аз, както се казва на английски, много трикове имам в ръкава. Може да си носите в малка, добре затваряща се кутийка тахан. Защото ако хапнете на чайна лъжичка тахан много бавно, то така всъщност добре засища рецепторите ви и създава невероятно удоволствие, все едно сте яли шоколад. И може да си носите малко бурканче, малка кутийка за изпът, но пак казвам, нека да се затваря много добре, да не ви изцапа нещата. Ам, Това е добър вариант да не пригладнете твърде много до вечеря. И хора, кои от тези идеи за изпът ви харесват? Нали, много да благодаря на Ангел това, което каза за танците. Но помнете, че рецептата за успеха е първо решение за промяна, второ точния майндсет, добрата нагласа, работа добър ментор и правилните конкретни стъпки. И така, споделете коя идея ще приложите. Тони ще ви разкаже за водата, а след това аз ще ви... Преди това да споделя още няколко от твоите контакти. Да, благодаря, Тони. И, Да. и Ако сте от компютър, снимайте си с телефон QR кода или линк, който Тони пуска в чата, а, за да може да се малко ми е възползвате. бавен. Малко ми е бавен. Да. Да. И наистина, да, нали, с този QR код може да се свържете с мен, пишете ми спокойно. Нещо веси ми стана. Да. С... Мляната мента ще пробвам, казва Нинка. Супер, Нинка, да. Аз също. Аз също често редовно си правим менте и лимон, но с мляната в нашето кафенци правят лимонада, менте и лимон, но аз къщи никога не съм си правила така, не съм си смила ментата и ще я пробвам също. Особено Във когато е много Фейсбук топло групата, да, времето. във Фейсбук групата си ще пусна, не съм сетила скоро това лято, разкошна лимонада, не знам как да я нарека, с магданоз. Толкова е свежо това питие, просто пак по същия начин блендира се. Може малко стевия, малко мейпъл сироп, нали, кленов сироп, кой каквото, нали, ако нямате проблеми с кръвната захар, нали, някакъв подсладител, но е разкошно питие. Хората го става зелено, много красив зелен цвят. Трябва да е обаче да ви е много мощен блендър, за да се смели много хубаво и след това да прецедите. Невероятно освежаваща и си е такава витаминна наистина бомба. Знаете, това магданоза колко е Магданоз. полезен, да, да. Така че, да, Значи идеята за вода с мента и лимон, малките чушки с шунка и извара също звучи много интересно. да, Да, добре, чудесно. супер, супер, добре, добре. Ангел, Веси, ако ти си затвориш твоята презентация, Готово, Тони, да, само да готово. погледна. На мене нещо почва да ми забива компютъра. По-бавничко реагира. Тони, ако искаш, мога аз още няколко минутки да Да, продължа. казвай. Искаш Аз съм ли? готова, Да, но да, да, продължавай, да, продължавай. да. Добре. А, и всъщност, да, мили хора, казах ви, че много подаръци имате днес и много така готини изненади. Но да споделете с какво наистина искате да се разделите. Дали с липса на енергия, дали с коремчето, което, нали, и с така притеснението как ще изглеждате на снимките, или с натрупани килограми по време на вакансия, 5-10 години, може би през 5-10-15 килограма през годините. И всъщност искате ли да си направим една прекрасна визуализация или да го оставим малко по-късно? Много използвам в програмите ми визуализации и много така други готини компоненти.
Тони, сега ли да направим или И по-късничко? както кажат те, каквото каже публиката. За Да, мен няма значение. Накрая. за накрая, Накрая. добре. За накрая, добре? Добре. Добре, добре, Хубаво. да. Добре. Така, какво можете, ако сега искате наистина да изглеждате разкошно в банските, ви каня да се включите в наистина готово решение за 21 дни, наистина да сте по-стройни и щастливи, и то с много вкусни рецепти. Снимайте си QR кода, Тони може би може да пусне линка. Аз съм го пуснала вече. Супер, много ти Друго благодаря, пътче. Тони. Да, благодаря ти. Само, че чакай тогава да скрия моята презентация. Остави си твоя QR код, защото те виждат моята презентация, а не твоята. Чакай. Ето, готов. Готов. Супер, супер, благодаря ти, Тони. И наистина така да свалите коремче 3-5 кг, да имате разкошна така кожа, коса за дамите, женствена фигура. Мъжете също в много така добра форма. Много енергия, да не сте изморени и наистина да се чувствате супер уверени по-бански в нови летни красиви дрехи, без глад, без сложни рецепти, без часове в фитнеса. Просто всичко имате, нали, всичко, от което имате нужда, с една разкошна система, с много добра успеваемост. Да, ето, наистина, Лони е, между другото, намерете я тази дама, трябва да ви пусна линка. Невероятен талантлив дизайнер, вътрешен дизайн. М, Тя казва, да, преди 20, чувствах се 20 години по-стара, боляха ме коленете, наистина много зле, така и потисната, докато сега тя беше спряла да излиза дори, да се вижда с приятели, което наистина това може много да ограби нашия живот. Нали, до такава степен да нямаме желание дори да излизаме. Сега изглежда фантастично момичето. М, Много така вкусни рецепти, закуска, обед, вечеря. И можете да се включите с много голяма стъпка днес, с 40% стъпка, като използвате код GIF40, Тони може би ви го е пуснала. Само си снимайте кода или линка, както ви е удобно. Той е за жени, които искат да имат по корем, заети майки, професионалисти. Ам, за дами е тази програма, въпреки че и мъже могат да я прилагат. И наистина може да я стартирате, сега да се възползвате от отстъпката, а да я стартирате, ако искате по-късно. Ако искате след като се върнете от отпуската, ако искате сега, когато прецените. И наистина доказана система, защото не е на база на лишения, а на вкусни балансирани ястия. Като видеокнига е с наистина с много хубави насоки и така доста гъвкавост предлага за заети хора, които наистина искат да изглеждат фантастично. А за тези от вас, които се включат тази вечер, има екстра бонус. Да, ето това е кода. А, с Можете да имате бонус за Zoom среща с мен на стойност 69 лева, както и ръководство в подарък, как да се храним навън, без да качваме килограми и биохакинг за ослабване за тези от вас, които се включат още днес. Ето това е и бонус. Едното ръководство, много са цветни винаги нещата, които правя, много визуални и много, много практични. Така че, мили хора, това е от мен, нали, тази покана. Възползвайте се, докато наистина хората, които действат бързо, са тези, които успяват, така че не губете скорост и време. Това е от мен, то не спирам да споделям и си ти. Така, оплашихме някои от хората, излязаха. Ами, нищо Да. страшно, мисля, че не сме И казали. аз мисля, че нещо Да. срещу с толкова много съвети, толкова много информация, Не, която хората са си, сподели. всеки си има план, програма, така че нали, няма Може проблем. да. Да, да. Така. Виждате ли всички? Аз виждам. Добре. Както вече ви се представих, за тези, които не ме познават, за гостите на Веси, аз съм Антуанета и моя фокус е наистина хората да са по-мотивирани. Около мен се събират хора заради моята енергия, за моето позитивно мислене.
но и съм голям привърженик на хидратацията, която аз открих преди 6 години, че хидратацията, доброто здраве и активността, т.е. да сме активни всеки ден, това са три най-важните неща, но след това добавих и позитивното мислене, което винаги съм била много позитивна, но последните години особено и мисля, че е благодарение на водата, защото водата, която пия, ми дава така наистина много хубава емоция, защото тя е жива вода и аз го отдавам на водата. Може и да е някакво съвпадение и с района, в който се преместих да живея, но и с кученцата, които дойдоха в моя живот. Аз станах много по-позитивна. Това са последните 6 години от живота ми. Много позитивна и привличам като че ли още повече и повече хора, които искат да черпат от моята енергия. И открих, това бяха годините, в които аз наистина анализирах какво доведе до тая моя позитивност. И аз също накрая ще ви кажа, ще ви предам няколко така оферти, за които вие може да ви послужат и да ви са добре. И на вас. Първата обаче важна тема, която ние с Веси много се доближаваме, е водата и хидратацията, защото няма здраве без вода. Водата е най-важната част от нашето тяло и аз го открих преди 6 години и съм много доволна и съм много щастлива, че аз и моето семейство пиеме най-хубавата вода. Но не само, че пиеме най-хубавата вода, това, което Веси ви даде, всичките тези съвети, да се храним с повече плодове и зеленчуци, много е важно и с каква вода ги измиваме. А тези плодове и зеленчуци след малко ще споделя повече. Но нека да обърнем внимание на хидратацията. Колко от вас пият достатъчно вода на ден? И знаете ли каква вода пиете? И колко от вас усещат ефекта от липсата на хидратация, умор, главоболие, липса на концентрация дори? Можете ли да споделите в чата? Колко от вас пие достатъчно вода на ден? А знаете ли по колко вода трябва да пиете на ден? Никой не виждам. Появи се. Веси, Два гледай литра казва чата. Тинка, да, аз ще прочета, да, за да... Надето 2 казва литра. около 2 Добре. литра, да, 2-2,5 литра, Лили. Ангел Добре. казва около 2 литра на ден. Добре. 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 Тинче, може да превключиш на общия чат, защото идва при мен, но не е проблем, аз ще ги озвучавам. А колко от вас усещат умора, главоболие и липса на концентрация? Има ли някой от вас тези ефекти през деня? И знаете ли, че те могат да се дължат на липса от хидратация, дори и да пиете 2 литра вода, която е минималното количество, в зависимост от, след малко ще ви споделя и формулката, която трябва да знаете, как да изчислявате по колко вода да пиете и каква вода също е много важно, защото ние може да пием по 2 литра вода, но да сме все още дехидратирани. Някой усеща ли умора, главоболие и липса на концентрация? Беси, има ли някой с такива симптоми или всички са здрави? Да, да, сега ще прочета. Лили казва умора обикновено след обед. Ангел казва, че за това е спрял кафето, но вода. Лили казва, че тя избягва кафето. Да, хора, много хубаво, че не разчитате на него за енергия. Да. Така, Нинка след казва малко умора. почвам и аз с моите съвети за хидратацията. Първото нещо, понеже захванахте тази тема за кафето, колко от вас започват деня с кафе, а не с вода? Да, Диди, да, благодаря. И ние много се радваме, че да, Диди има задачи, да. Добре. Има ли някой, който започва деня си с кафе? Ангел казва, че пие топла вода. Да, Добре, доста хора вече не е, да. браво, чудесно, Супер, супер, да. Тук има хора от много хубаво, програмата ми много вече, които хубаво. да. Рени казва вече не е, да. Елили казва, за да набавим соли. Добре.
Но като е кафето е полезно. Ако пиете по едно кафе, но по правилното време и Мгм. не го смесвате с мляко, и може да му добавите и малко масълце или coconut oil, също става много полезно, но внимавайте да не го смесвате с мляко, да го пиете така и да не е първата ви напитка сутрин и да не е нагладно. Това, нали така, Веси? Абсолютно Първото категорично. нещо, което трябва да пиеме сутрин, защото ние, ако спим по 6, 7, 8 часа, наистина е много важно първото нещо да имате шише с вода, което стои до моето легло, първото нещо да пиеме вода. Защото ние сме дехидратирани през нощта за тези часове, които спим. Така че това е първата напитка, която ние трябва да приемем. Така, сега ще споделя и аз няколко съвети за добра хидратация. Ето го, с чаша топла вода, не студена. И другото, което ще добавя, никога не пийте студена, прекалено студена вода от хладилника, каквато и да е напитка. Трябва да пиеме вода и напитки, които да са близко до нашата телесна температура. Това е много важно да го знаете. Знаете, че лятото всички изпадаме в така големи жажди, но не прибягвайте към студените напитки. Аз М, избягвам дори и да си слагам и лед. Точно така, И да. това го знам през последните 6 години. Пийте на малки глътки през целия ден, не на един дъх. Тоест много сте жадни и изпивате половин литър или един литър вода. Първо, вашето тяло няма, вашите клетки няма да приемат водата. Само ще се подуете и няма да усвоите. На много малки глътки. Пита Нинка, защо кафето не е с мляко, на нея е любимо напитка Ами кафе да, с и аз мляко. си позволявам, Нинка, нали, точно това е, че понякога не пия всеки ден кафе, защото млякото ще окисли още повече. Няма да може да поемем необходимите съставки, които са, защото аз това ви казах, че кафето също има хубави съставки, които са ни необходими на нас и можем да си позволим по едно кафе, но не и с млеко. Да го поемете и да му се насладите. Да, хубаво е. Всички обичаме капучино и лате, но ако се опитате, знаете ли, преди да обръщам внимание на хидратацията, преди 6 години пиех чай с захар, с мед, но всичко е позитивното мислене и мисловната нагласа. В момента, в който си казах, че ще спра да пия чай с мед и с захар, и точно след 3-4 дена вече го правих. Но трябва да го поемете. Тези, които сте навеси в програмата, знаете с визуализацията и с това да вземете решението, кое е по-добре за вашето здраве и го правите. Но от Абсолютно, време да, на и време, много добри альтернативи, нали, с кокосово мляко, наистина с да, да. вече пита и отговарям. А, но може да си направите много лесно да блендирате вода с тахан, с само тахан и да си Ох, направите толкова е домашно. приятно, да. Аз, между другото, Деви, това, което ти сподели за тахана, аз мога да им кажа също една много хубава, така сладка закуска или нещо сладичко, ако им се хапне. Една лъжичка мед и 2 тахини. Мгм. Става невероятно, невероятно, много прилича на халва, да си намажете на филийка. Но подходящата филийка или на бисквитка или Вече не дава или много, дори да си много направите метна само като закуска. хапче, така да си хапнете с лъжичката. А кафе с бадемово мляко, Да, може, да, Тони. да, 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 абсолютно. Да, въпросът Тони визира прясното мляко. Нали, Тони? да, да. Да, не го избягвайте, иначе да. Ядковите млека, окей. И особено пък, ако решите да си правите ядковите млека сами, нямам тази машинка да ви покажа, аз на моите другите вебинари и на тези, които са в моя екип, знаят, има такава специална машина в Амазон, в която можете да си сложите и веси как беше на български Вешени ядки. овесените ядки или бадемите, да и да си направите вашо си мляко. Става невероятно и особено с водата, която ще споделя с вас, стават невероятни млека.
Точно така. Да Само си го една скоба, приготвите да, сами. само една скоба отварям за хора, които имат проблеми с кръвна захар, инсулинова резистентност, екстра килограми. Овесеното мляко е много вкусно, но го избягвайте точно него, защото то е равностойно на плодов сок. Нали, другите ядкови млека е окей, но за хора, които нямат такива проблеми, овесеното мляко е много, Гледам, много че при вкусно. нас много се пие в момента coconut milk, т.е. мляко от кокос. Кокос, да, Много се набляга, особено сега в топлите дни, с мача, с чай лате, с супер. търмери, който е куркумата. Мгм. И още едно имахме. Ето Лили, знам, че понеже е тук, тя обича да пие с битрут. Ам, С цвекло. с цвекло, да. И става невероятно с кокосово мляко и с много мъничко подсладител, ако искат. Става невероятно. Така че това са ни студени хубави напитки, може да си правят през лятото. Така, избягвайте да пиете непосредствено по време на хранене вода. Най-добре е 30 минути преди или по принцип е 1 час, но аз така съм го понамалила, защото на някои хора им се вижда прекалено дълго разстоянието между храненето, но отново всичко е мисловната нагласа на човек. 30 минути преди и 30 минути след хранене да не пиете вода. Някой път повечето от хората си казват, по-добре да пием вода, отколкото безалкохолните напитки. Да, но какво трябва да пиеме най-вече по време на хранене, ако ви се пива нещо, айрян или малко биричка или малко вино. Но това са напитките по време на хранене, но не и вода. И малко лозове си позволявам. Може ли да кажеш пак, Веси? Малко лузо или мастика Добре, за... Да, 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 защото... може. Може. Да, днес да си говорих, имах клиенти, той нали, в Англия и сега в България, нали, говорихме за вакансите, той казва ми, в България, да, позволявам си по две-три бири, нали, Много лятото, е които две-три. всъщност, да, Говорим много за го много издуват. малко И количество, да. достигнахме прекрасен консенсус, че е много по-добре да пие, нали, малко лузо, и много така успокоява, особено летните вечери, е много добра напитка, по-добра Точно, напитка, точно, да. точно. Проверявайте източника си на вода. Пластмасовите бутилки могат да съдържат микроелементи вредни за вашия организъм. Така че не знам, може би всички, дали една част от вас пият филтрирана вода или пият бутилирана вода, но пластмасовите бутилки са много опасни, особено сега и през летните месеци, когато са изложени и не знаете къде се съхраняват и са изложени на слънце. Наистина е много опасно. Ако пиете от бутилки, поне да са стъклени. Другото, което аз искам да ви кажа е преди да наблегна, дали сте чували за ионизирана и водородна вода, дали всъщност колко от вас, предполагам, че хората, които сте вече при Веси, не пиете безалкохолни напитки, но има и хора, които не са в тази програма. Пиете ли безалкохолни напитки? Има ли хора, които пият безалкохолни напитки? Ангел казва да, аз ще озвуча отговорите. Нинка казва не. От години съм ги спряла, казва Рейни. Лили не. Ангел кола. Опа. Опа! Да. Аз, понеже съм съкратила доста от моята нали, презентация, защото няма да имаме време, но аз специално на Ангел ще му изпратя видео, в което той от утре няма да пине, сигурно въобще безалкохолни напитки. Така че знам, че Ангел много държи на моето мнение и знам, че той ще направи и тази крачка към още Да. по-добро здраве. Така че сега Тинка в момента казва, че пие тоник понякога. тоник, значи дори да ви кажа, че тоника, това е газирана напитка и дори газираната Фосфор. вода също не се препоръчва. Когато на всички ще ви споделя вебсайт, откъдето може да гледате видеото, но наистина ви умолявам
Когато го изгледате това видео, тези, които не знаете толкова много за безалкохолните напитки, колко са вредни, изгледайте това видео и никога няма да посмеете. Аз от 6 години също обичах кола, аз понеже не обичам да пия алкохол и през всичките тези години, когато сме излизали, нали, на ресторант, да си почерпим, излезеш навън, съм пиела кола и в момента, в който разбрах колко са вредни, вече, иначе сега август ще направя 6 години, не съм пипнала безалкохолно и се гордея много за това. Някой от вас чувал ли е за водородна вода, жива вода, ионизирана вода? Знаете ли какво значи ионизирана Да. вода? Да, радвам се, някой каза да, добре. Водородна вода. За водородна вода говоря. Добре, добре. Водородна ионизирана е едно и също и жива вода също. Нарочно съм ги написала и трите, защото означават едно и също. Жива И, вода, Библията, дори Бог е казал, че ние трябва да пиеме жива вода. Тоест тази вода, която носи живот в нашия организъм. Живата вода се прави от водорода. Водорода е най-активният антиоксидант. Той е този, който всъщност дава живот на водата. И всъщност той пък има иони и затова я наричам ионизирана. Аз дори я наричам и алкализирана, защото водата, която ще ви запозная, тя е и алкализирана вода. Това е, аз искам да ви обясня първо защо водата е ключ към живота. Защото ние можем да не се храним няколко дена, но водата е изключително важна за нашия живот и ние трябва да я пиеме. И защо? Защо е толкова важно да пиеме вода? Защото водата е равна на енергия, на памет и на младост. Водата трябва да бъде структурирана, за да подпомага нашето здраве и дълголетие. Обаче, по колко вода ние пиеме дневно, по колко трябва да пием и какво трябва да бъде нали, качеството на тази вода. Ако обаче сме дехидратирани, ако не пиеме правилната вода, дори и да пиеме 2 литра вода, но ние все още сме дехидратирани, благодарение на дехидратацията ще сме уморени, ще сме набръчкани и ще започнат и болестите. Хидратацията обаче, тя, ако сме достатъчно хидратирани, ще имаме дълъг живот, много красива кожа, ще сме много по-паметливи и ще имаме много повече живот. Ние ще сме жизни, ние ще сме пълни с енергия. И сега, хората не пият вода. Защо? Първо не им харесва по вкус, не им харесва усещането. Някой каза, плиска ми се в корема, подува ми се корема, трудно ми се пие вода, но тук при вас не виждам такава трудност, но при мен беше така, с много трудност, аз не пиех вода въобще. Трябваше да се насилвам. Много хора, все още, аз познавам хора, които не пият вода и ми казват, че се насилват и че не могат да я пият, не им харесва водата, но нашето тяло се състои от 75% вода. Всяка част от нашето тяло има вода. Всяка една част. Това са мускулите, нашия мозък, нашите кости, дробовете ни, кръвта ни, кожата ни. Всичко е свързано с вода, с много голямо количество вода. За поддържането на мускулния тонус е необходима вода. За някой жизнен процес, никой жизнен процес не може да се случва без вода, ма нито един. Всичко в нашия организъм е свързано с вода. Храната се смила с помощта на водата, която сме изпили, а също така, ако ние пиеме достатъчно вода, няма да се чувстваме и толкова гладни. Понякога хората бъркат глада с това, че те са всъщност жадни. Но ако ние сме напълно хидратирани с правилната вода, която сме освоили и нашите клетки са освоили, ние няма да се чувстваме и гладни. Така, сега ние непрекъснато губим вода. Нашите бъбреци, за да работят през деня, дневно загубват 1 литър и половина. Дебелото ни черво е 0,3 литра. Белите ни дробове 200 милилитра. Има загуба кожата от половин литър. Така че общо до тук са 2 литра и половина за 24 часа. Ако ние си набавиме 2 литра вода,
другата част можем да си я замениме с супички, с чайове, които не са подсладени, разбира се, а също така и от някои от плодовете и от зеленчуците. Но ние трябва задължително минимум 2 литра вода на ден да пиеме. Много от вас го казахте, че го пиете, но сега идва и формулата. Дали е достатъчно? Защото ние сме различни, имаме различни килограми, т.е. нали, телесното ни тегло е в килограми и ние всички тежим имаме различни тегла и ето ви е формулката, която можете да си я снимате и да си изчислите. В зависимост от вашите килограми, минималното количество на вода колко трябва да бъде, максималното колко е. И така ще си прецените дали пиете достатъчно вода на ден. Но Лили сподели, че тя пие 2 литра вода, но въпреки всичко след обеда тя се чувства уморена. Ако и Лили, между другото, мисля, че са е достатъчни 2 литра вода, защото Лили така е доста финна дама, но ако тя пие по 2 литра вода на ден, не би трябвало да се чувства, нали, ако пие правилната вода, не би трябвало да се чувства уморена въобще. Така, вие мислите ли, че водата е еднаква навсякъде? Има ли разлика във водата? На мен често ми казвате, вода като вода. Има огромна разлика. Примерно тук в Англия качеството на водата е отвратително. Точно Да. така, но какво мислите Канализации останалите? стари, Да. да. Мислите ли, че например, в България водата навсякъде е еднаква? Не. Точно така, в различните краища на България имаме различна вода. Различните Балкани, изворни води, абсолютно навсякъде е различно. Само секунда, само секунда. А в някои части на София, особено в центъра, канализацията е много, много стара. Ам, Има райони в България, където има много, много варовик. Точно така, точно така. И също така имаме различно pH на водата. В България има над 700 изворчета. Прекрасни местенца. България е една от най-богатите държави, богатите страни по природа и по вода. 700, над 700 изворчета. И всичките тези изворчета имат различно pH, но не е събрано на едно место. Тоест, в Горна баня е 10,5, в Хисара е 8,5 и 9, в Красновски бани има 9,5, но не може да се пие, защото мирише на сяра. Тоест, навсякъде водата е много различна. Всички знаем, че чешмяната вода в България по-може да се пие, но не и тук. Аз съм 25 години в Англия и в деня, в който пристигнах в Англия, ми казаха да не се докосвам до чешмяната вода. 18 години пиех бутилирана вода, пластмасови бутилки. В момента, в който приоткрих водата, ионизираната вода, първо от бутилираните бутилки минахме към стъклени бутилки, след това към дестилатор и накрая към ионизирана вода. И защо ми харесва тази ионизирана вода? Защото всъщност много прилича на нашите изворни води. Тя е с тези ценности на нашите изборни води. И аз направих добрия избор. И това е канген вода. Може би повечето сте чували, може и някои да не са чували, но богата на водород, алкална ионизирана електролизирана вода. Тоест, преди, значи 1950 година, руски ам, scientists, учени, са обиколили целия свят. Били са в България, били са в Токио, били са в Мексико, в целия свят и са събрали води от всички краища на различни планини, изворни води, анализирали са всички тези води и са открили, че изворните води, които са алкални, от които помагат на хората с знаете, хората ходят с туби да си наливат от тази вода. Всичките тези опити са им показали, че тази вода е богата на водород. Навсякъде има водород.
И те си поставят за цел, че трябва да разберат как да направят в домашни условия такава богата на водород вода и това става чрез електролизата. Това е един много естествен начин с ток и вода да се раздели водата на жива вода, т.е. на водородната вода и на мъртвата вода. Аз го обяснявам като по най-елементарен начин. Ако моята приятелка, която е професорка и доктор на науките в България, ще ви го обясни по много научен начин, но аз мисля, че достъпният начин е жива и мъртва вода, хубава и лоша вода, за да може всеки един да разбере, че силно алкалната вода е хубава за нас, нали, алкална вода и силно киселинната вода е тази, която ние използваме за почистване. Така че да ви покажа, че и с вода можем само да почистваме. Аз избрах канген вода пред използването на пластмасови бутилки. Защо я избрах? Защото ми даде няколко свойства има тази вода. Не само има антиокисление, което ние говориме, че как да намалим окислителния процес, който непрекъснато се появява в нашия организъм. С каквото и да се храним, от стреса, ако не спим, ако имаме възпаления и всъщност непрекъснато остаряваме, вие знаете, със всеки измина ден, но ние трябва да го забавим този процес и това от тук идва пиенето на водородната вода, която всъщност е един много силен антиоксидант. Алкализацията, по-високите нива на pH помага да неутрализираме киселините в нашето тяло. И по този начин, колкото е по-алкална средата в нашето тяло, ако е над 7 pH, ние по-трудно се разболяваме. Обаче, ако падне под, pH, под 7, ние започваме да се разболяваме и затова комбинацията на водата с правилното хранене и с добрите рецепти, които Веси ви казва, се получава един чудесен начин на живот. Микрокластериране, това е водата, понеже се разбива на хубава и на лоша, молекулките на водата се разбиват на много малки кластери и всъщност става освояването на водата. И тук Лили, която казва, че след обеда, съжалявам Лили, ако, нали, прости ми, че ще използвам името, но просто начина по който Лили казва, че се чувства уморена след обеда. Ако Лили пие правилната вода, тя няма да се чувства уморена и 1 литър вода да е изпила, 1,5 литъра, тя ще се хидратира достатъчно и ще е пълна с енергия. Това се случи с мене и хората около мен, моите приятели, си казват, че винаги си имала енергия, сигурно с тази вода още повече енергия имаш. Да, точно така е. Аз винаги съм била така много енергичен човек, но водата ми добави още повече енергия. А пък като собственик на бизнес и на офиси, няколко офиса, когато сложих такава машина в нашия офис, хората вече не ми заспиват след обедната почивка. Защото съм имала хора, които след обед не им се работеше. Сега вече нямаме този проблем. Да го споделя с вас. За бързичко, коя е компанията? 51 годишна частна японска компания. Тези уреди са медицински уреди в Япония и са в Япония от 1974. Т.е. те взимат идеята от руснаците, правят тези машини първо за болниците, за да спасат населението, защото населението е започнало да се разболява след Хирошима, е имало много голяма радиация и хората са се разболявали. Затова е трябвало да направят някакво много бързо внедряване на технология и правителството подпомага тази компания Наджек да направят големите машини, в които са внедрени във всички болници и така успяват да спасат и населението след Хирошима. Имат всичките стандарти на медицински изделия в Япония. Много доктори над 6500 доктора одобряват, но говорим за частни доктори. Доктор Хиро Мишини е първият, който е одобрил тази машина при 1994 година. 5 години гаранция точно тази машина. Имат живот 30 до 35 години в момента, защото толкова са на пазара като домашни уреди, а са 51 години като компания на пазара, защото първо са били в болниците, но за сега всички хора, които си купили машините преди 30 години, продължават да си ги имат. Също така имат и използват се в японски болници 74-та година и 94-та са вече
в, в Америка. Първата страна, в която те навлизат, са в Америка, Япония и след това вече в Европа и в другите държави. Вече има 26 страни с 44 локации. Но номер едно на продажба на тези машини е много интересно нали, в едни от бедните държави. Това е в Индия, в Филипините, в Виетнам, дори, нали, не мога да кажа, че Турция е бедна, но Турция напредна повече от Англия дори и Румъния е една държава, в която също има много повече продадени машини, отколкото тук в Англия. Това са им всичките сертификати, които е хубаво да знаете, защото имат много награди и много признания. Това е най-големият сертификат за това, че са медицински уред в Япония, но не в Европа, запомнете, но в Япония. Понеже наистина нямаме време, ето тук, ако си сканирате кодчето, но ние утре ще ви изпратим и имейл. Това ми е вебсайта. Искам да гледате видеото. Видеото, което може да специално да намерите за презентацията точно какво прави водата, защото тази вода ще ви помогне наистина да се чувствате много енергични, но не само това. Помага ни да измиваме плодовете и зеленчуците, да премахнем пестицидите, да готвиме много по-бързо и много по-вкусно и да запазваме минералите и ензимите, защото много по-малко количество ги готвим, така че успяваме да запазиме веществата, които на нас са ни необходими. А също така много рецепти, вместо да вариме, например, хумус, аз го правя в сурово съдържание, т.е. Не преварявам, как беше чикпис, помагай Веси. На хута, да, На да. худа не го преварявам, а само го накисвам във водата и той се запазва абсолютно всичките съставки. На следващия ден, след 24 часа, си правя хумуса без да бъде варен. Той спестяваме много и от електричество. Така, също, Веси, не знам колко е, ние това не сме го съгласували, но аз исках да ви споделя, че колкото и да се храним добре, храната, с която избираме, знаете, че няма достатъчно всичките витамини и минерали и ензими, които на нас ни трябват. И не знам колко от вас се взимате като supplements. Supplements на български беше хранителни, Добавки, нали добавки, така, да, да, хранителни които добавки. можете да си добавите всеки ден. Аз специално на самата компания, нали, си взимам както чаят, това се казва оконти, на търмерик, на куркума, основа на куркума, омега-3, магнезий, витамин D и K, това Веси мисля, че ще ме подкрепиш, колко са необходими за нашия Много са организъм важни, да, да, и много всеки хора имат ден. Ако някой дефицити. има нужда, може да ме попитате, нали, освен, нали, че самата компания ни предлага тези окон supplements и вече омега-3, магнезий, витамин D си ги закупувам от други компании и това е живота, който аз и дъщеря ми вече от 6 години и много се радвам, че попадам на хора и научавам повече и повече, както от Веси също научих много неща, които аз подобрих в начина си на живот, както тя се вслушва при мене и вече пие канген вода от няколко месеца. Имайте предвид, че съчетанието на хубава храна заедно с водата и с позитивното мислене стават чудеса. Много набързичко искам нещо да ви споделя, което е много важно. Колко от вас са непрекъснато на мобилните устройства? Прескачам от вода към нещо съвсем различно, но мобилните устройства, лаптопите станаха една неизменна част. Непрекъснато сме насякъде с телефоните си. Взимате ли си почивки от телефоните? Правите ли си почивки? Аз на моите курсове непрекъснато споделям поне по един ден в седмицата да си почивате без телефони или по няколко часа на ден не си гледайте телефона. Хем ще свършите много повече неща, хем ще сте по-малко облъчени. Много набързо искам да ви покажа, само няколко слайда са, за радиация и електросмог. Т.е. колко от вас си лягат с телефона и се събуждат с него. Колко от вас постоянно са около Wi-Fi, лаптопи и таблети. На Узнайте, че това 90% от влияе хората. много на нашето здраве. Замислете ли се, че това наистина влияе много на нашето здраве? Ето с това се облъчваме всеки ден.
с тези големи пули, с радиото, с телевизията, с селфоните, с микроволновите, дори с светлините. Всичко това нещо ни облъчва непрекъснато. Но благодарение на нашата компания, отново миналата година имат нов продукт, който аз вече си го имам и особено за тези, които имаме малки деца, бебета, малки дечица, тодлери, така до 4-5 годинки и до 10, но и за нас е много вредно, но най-вредно е за децата. За техните мозъчета, колко много, когато се облъчват. Погледнете колко много неща. Вижте херцовете тук отдолу са страшни. И като добавим един лаптоп и става страшно. Аз имам уриче, с което засичам тези вълни, тези Wi-Fi и само когато съм на телефона, например, както с Веси си говорихме преди малко, и стои това уриче и херцовете се дигат до 2000 и нещо. Само, че сме на телефона. И това е облъчването, което го получаваме всеки ден. Значи имаме non-ionizing radiation и ionizing radiation, което ги видяхте на снимките, но ето ви и имаме много така изследвания са направени колко нарушавате нашето включително ДНК, нарушаване на клетъчни процеси, което може да доведе до рак. Всичкото това нещо може да го намерите и като информация в World Health Organization. Вижте, 2011 година те говорят за колко много това ще вреди на нашето тяло. И откъде идват всичките тия ракови заболявания. Така че, за да се замислите, просто ви го казвам като информация. Една къща, ето вижте, радиация от предаване на сигнал, генериран от антенни устройства, електромагнитни полета, генерирани от променлив ток, електромагнитен шум, страничен продукт от електромагнитни полета, предаване на сигнали. Вижте в една къща какво се случва. Това е една докторка, която всъщност е полекиня, живее в Канада и е направила много изследвания. Не съм превела всички слайдове от английската ми презентация. Електросмогът влияе върху кръвта. Здравата кръв се състои от еритроцити, червени кръвни клетки, които са кръгли и се движат свободно в плазмата. Проба от жива кръв, представляваща капка кръв от обождане на пръста, може да бъде наблюдавана под микроскоп. Тоест, да се види когато имаме много радиация около нас и когато сме без Wi-Fi, че нашите клетки се движат. А когато сме заобиколени с всичките тези уреди, нашите клетки спират да се движат. И аз уричето, което го представям от компанията, се казва MGuard. Няма да го... Ето такова едно черно уриче, което си го включваме в къщи и по този начин намаляме и убиваме Wi-Fi. Това е само за информация. Ако някой иска повече, ще ми пишете и ще ви изпратя. Няма да ви губя повече от времето. Ето ви Какъв отново. процент то ни намалява? Веднага на нула. На нула става. Супер, супер. Абсолютно на нула. Аз съм възхитена. Насякъде го носи в колата си. Никога не бях се замислила, Веси, че толкова много нали, се радвах, че карам Тесла, че опазваме околната среда. В един момент се оказва, че е пълна с Wi-Fi и Да, вътре да. е Я над караш върху една 3000. огромна Да, батерия. да, в една голяма батерия. 2 години съм карала така и съм много щастлива. Включено ми е в колата непрекъснато. Защото електрическите коли пък са оттам са опасни. Те Да, могат да да. опазват околната среда, но пък са опасни много за нашето здраве с тези електромагнитни вълни. Това е вебсайта ми, това е телефона. Това е само за водата и за тези, нали, всъщност, това е нещо, което обичам да правя, да говоря за вода, защото за мен е важно за здравето. Но ние тук сме се събрали с Веси. Искаме да ви направим една специална оферта и да си запишете до полунощ, защото вече имаме няколко записани, а остават само 2 месеца, до 3 дни, които ще ти напомнят кой си ти и къде си тръгнал. В природата, с чиста храна, с много вяра и вдъхновение, на нова визия. Само 22 места, те вече няколко са продадени, така че не са и 22, за индивидуални участници, двойки
без родители с деца. Тук говорим само за участници и двойки. А Защо? може родители, но да, са Да, родители, които без искат да си децата, починат. да, Да. за да може да си почините. Имам няколко точно такива са записали веси с по един от родителите, така че тези, които искат да се така мотивират и които са главите на семейството, така че имаме няколко човека записани. Тони и Веси, ние ви каним в едни уютни екокъщички на 30 минути от Лондон, 30-40 минути, в зависимост от коя част на Лондон, за трансформираш уикенд. Така че това не го очаквахте, нали така? Мгм. 3 дена с нас. Балансирано хранене, т.е. Веси под контрол на Веси с 3 дена с рецепти от Веси, грижа за тялото ви, практика от мене за увереност, фокус и нова визия, много забавни игри, много визуализация и време за себе си в къщички в гората. Ето така изглеждат къщичките. Имаме зали за медитация, има зали за йога, за различни така събития. Много е красиво, аз съм ходила там, много е приятно. 2 нощувки в екокъщички, 5 хранения, чиста, натурална, вкусна храна от Веси, участие във всички практики, работилнички, вечерни активности, материали за визуализация, дневник, много подаръци, свободно време, тишина и природа. Първия ден ще имаме, мога да ви споделя и програмата, пристигане след обед, настаняване, вечеря и кръг на запознанството, практика оставам товара на страни. Ден втори е свързване, медитация и движение, закуска, практика с мене, сесия с Веси, игра огледало, как да стигнем до успеха, парите и щастието заедно, обяд, как да сме щастливи. Виждате така много, много хубава забавна програма, вечеря, вечерен ритуал, край огъня. Само си го представете колко ще бъде мотивиращо и красиво. Ден 3, визия и посока. Сутрешна разходка с мълчание, визуализация, моят нов живот, кръг на споделяне, лека закуска и отпътуване на обяд, но ние можем и да продължим, защото до нас имаме прекрасна природа, просто да излезем от къщичките на обяд и да продължим цял следобед в природата. Какво включва пакета? Пълни кратки форми по-горе, всичко това, което... за да пазите своето место, трябва да попълните кратката форма тук. Да изберете начин на плащане. Значи имаме и неразплащане, което тези, които искат да си запишат и не могат да си го позволят, да речем, да платят пълната сума, могат да се направят на 2 пъти вноската по банков път, иначе с карта или с PayPal. До 359 е до 1 септември, двойка е 595 и вече след 1 септември се дига цената. Това е, който иска, може да се запиши и ние ви очакваме с нетърпение. Нямаме търпение с Веси да бъдем на това преживяване, защото местата са много малко, къщичките са мъничко, така че ще бъде много уютно да бъдем 20, 22, 24 човека с мен и с Веси. Аз искам да ви споделя, ако някой иска да научи повече за мен, за тези, които не ме познавате. Успех с Антуанета е моя вебсайт. Веси ще помоля Да, точно това прави добавиш, Тони. Да. да ги добавиш в чата. Абонаментната ми програма, моята академия Богат живот, как да станеш победител в живота, започва от 1 септември. От 15 септември до 1 ще записваме. Може да бъде 3 месеца, 6 месеца и 1 година. Днес искам да ви подаря един курс, който с голяма отстъпка, той струва 57. Това са 30 видеа в един курс, 57 паунда, но днес за вас е 27. Ако си сканирате кода, 30 дена ви се отваря по едно видео и имате да правите по една задачка, как да промените живота си за 30 дена. Аз опитах се да събера моите 25 години тук в Англия в 30 дена. Това, което ви казах, че последните 5-6 години анализирам живота си и виждам кое ми е помогнало да стигна до успеха, да стигна до това, че да имам време достатъчно да се наслаждавам на внука и на моята дъщеря. И моята мисия е просто да споделям това, което знам
с всички ви. Искам да виждам повече и повече успешни българи около мен. И съм благодарна, че последните 2 години се запознавам с прекрасни хора. Ето тук още няколко курсчета имам, които може да ги намерите на Успех с Антуанета. Трансформация и курс за пари. Как да мислим, да се освободим и как да станем финансово свободни. Това са моите книги. Ако някой не иска да има ментор, нали си мисли, че не може да си позволи, моята книжка, мога да ви я препоръчам. Изцяло описана абсолютно всяка една стъпка, която ви трябва на вас, за да стигнете до успеха. Абсолютно всичко, както и голяма част е за инвестиране. А тук имам малко ръководство за тези. Знаете, че аз обичам да инвестирам. Вече няколко курса проведахме. Първите стъпки се направиха от много хора. И имам и книжки, описани така на много елементарен начин, за да разберете, че е много лесно за всеки. Това е моята. ам, Това са моите подаръци за вас. А също така безплатните книжки, които Веси ви е сложила, как да промените себе си за 7 дена. Имам още по-бърза програма, безплатна книжка с визуализации, с афармации. Мислим, каква сутринта? И запазете консултация с мен, ако някой иска. Тук е линка. И мисля, че Веси съм сложила твоите. Ако някой иска да ме намери, имам YouTube канал, Успех с Антонета, Facebook, Instagram, TikTok. И Тони, Веси тук съм по-бавно да сложила. може хората, ако искат Добре. да се Ами то снимат. навсякъде в социалните медии съм Успех с Антуанета. Това е. Навсякъде Да, могат да ме да. намерят с Успех с Антуанета. А във Фейсбук просто Антуанета Цочева, ма фолвайте, не мога да имам повече приятели. 5000 приятели имам, но пък може да ме следите и също можем да си пишем. С всичките тези, които сте последователи, можем да си пишем. Веси, сложила съм тук за бързо и твоите отново Благодаря, Тони, да. линкове, който иска. Но те всичките са в чата, сложени. Може да ги отворите в браузър, който иска тези на Тони и с Да, с програмите. дясно, с дясно кликване на ако сте на Да, лаптопите. Всичките са линкове. да. Хора, имате ли въпроси? Така, Да, кое тук ви... вече Да. ние приключихме. Нали, това е да се свържете с мен, а тук е да ви благодарим с Веси, че бяхте с нас. Останахме половината от 20 и няколко човека, но най-сериозните са тук. Ние Веси рекординга можем да го пуснем утре на тези, които се записаха, защото имаме много записани. Да, наистина на 100 човека. Тони, да Ако спра ли искаш, можем да записа? спра записа, точно това